Внимание! Явно и тази лятна събота вечер сте си останали в къщи. Тогава аз съм най-хубавото нещо, което ще се случи в следващите 30 минути. За мен остава задачата да радвам очите ви, а добрата реклама ще ви скъса от смях. Аз съм София, а това, което започва сега, е моята рекламна пауза. Уверявам ви, няма да съжалявате, че имате среща с мен. По традиция в събота вечер аз черпя. В началото 3 малки за отскок. Здрасти. Здрасти, какво става? Може ли да говорим сега? Какво става? Много ми липсваш. Моля? Нищо. Сам самичка съм със студеното си сърце. Има вибрация, точно като истински мобилен телефон. За тези, които нямат мобилен телефон, вдигнете си ръцете. Тай Мобайл, достъпната мобилна мрежа за тайландците. Ако предметите знаеха кога не ги използваме, нямаше ли да спестяваме страшно много енергия? IMA от Honda. Страхотно куче. Да, това е Вайпър. Чистокръвно Border Collie. Дай сега. Вайпър, дръж. Добро куче. Вайпър, толкова си ми умен. Ами, твоето куче какво може? Фъргъс? Бъдлайт. Лошо куче. Свежа пивка, истинска Бъдлайт. Всичко е събрано в това. Дано този човек да се е погрижил да направи деца преди рекламата. А ние сега, нищо че сме в телевизията, преминаваме на радиовълна. Спомням си, на времето имаше едно много популярно предаване по Хоризонт – спорт и музика. Може би още го има, аз понеже не слушам много радио, затова нямам представа. Но според мен, за да бъде в тон с времето, това предаване вече би трябвало да се казва спорт и чалга. Защото, нали знаете къде се събират спортистите? И най-вече футболистите. Може да ги видите в заведенията, в които певиците са с едно име и след безпаметни танци върху масите, знаете как продължава матча. Нашите не успяват да се добрат до топката, но какво от това, като през ръцете им минават най-фантастичните обли форми на природата или поне на пластичната хирургия. Друга професия за мъж, която със сигурност влиза в класацията на най-сексапилните, е музикант. Според мен да излизаш с рок-певец е много по-секси, отколкото да излизаш с човек, който свири на орган. Вярно, орган може и да звучи еротично, но това е само на пръв поглед. Доказателство в следващата реклама. MTV. Гледай и се учи.
билета Баран. Билето, на което имаш доверие. Ето го, ето го. Екипажа, подгответе се за кацане. Yeah, that's it. Говори вашият капитан. От името на целия холандски екипаж искам да се извиня на австрийския национален отбор по футбол за това малко премеждие. Желаем ви много успехи срещу Холандия. Бъди повече от фен. Помогни на холандския отбор да спечели в Португалия 2004. Лятото, заедно с това, че е най-топлия сезон, несъмнено е и най-ароматния. Практически от началото на юни, те чак до края на септември, градският транспорт се превръща в нещо неизползваемо. Защото вътре направо не е за разправяне. Такава запарка, че нормален човек не е способен да оцелее. На времето в някои от детските лекарски кабинети висеше едно стихотворение, което сега ще ви изрецитирам. Мечката се мие, чисти в потоците сребристи. Има ли за тебе пречка да постъпваш като мечка? Ето тези величествени стихове пропагандираха личната хигиена. Но сега положението е малко по-различно. През 2005-та козметичната индустрия може да ти предложи всичко, от което се нуждаеш, за да останеш сух и приятно ухаеш в горещото време. Има едно правило обаче, което не се споменава в нито една реклама. Дезодорантите с 24-часов ефект не заместват водата и сапуна. Мъжката пот привлича единствено други мъже. Само това ли искате? Новият сух линкс против изпотяване. Следваща е двойката от Украйна. Мусиенко и Бубка. На път към четвърто си злато от троянските игри. Бубка много по-голяма от миналата година с впечатляващи 65 кг. Да, прав си. Тя е като френска гъска преди Коледа. Бубка си слага талк на задника. Мусиенко толкова му прилича златния потник до дали ще се прибере в къщи с златен медал. Ето шпагата. Дали ще успее да задържи? Дали ще успее да задържи? Със сигурност ще получи 3 светлини. Да, получи ги. Невероятни сцени. Мусиенко продължава да хвърля сериозна сянка върху конкуренцията при вдигането с пелвис. Това е спортен филм. И той ще бъде за първия чернокош играч в бейсболната лига. Разбира се. Това е филм за цвят. Да, той беше чернокош. Ама ние сме оранжеви. Харесва ми. А какъв е бил цветът на униформата му? Да поясна на екипа му? Синьо. Синьо и бяло. Цветовете на Бруклин Доджерс. Ама там няма оранжево. Това ще бъде проблем. Ами тогава, защо да не играе за Giants? Черно и оранжево и всичко ще се случва в Ориндж Каунти. Да, в Калифорния. Ама хора, това е история. Човекът се опитваше да каже на нацията, че има кауза, в името на която си заслужава да се бориш. Точно така, точно така. Искал е да каже, чакай малко, искал е да изпрати СМС на света. Страшно се вълнуваме. Не можем да правим така. Знаем, че обича шапки. Много ще се радваме, ако сложиш тази по време на снимките. Човекът, неговата бата и мобилният телефон. Прекрасно е. Ще ви се обадим. Не позволявайте на мобилния телефон да провали филма. Изключвайте го. Ориндж. След хигиената, за която стана дума преди малко, сега да си поговорим за здравето и красотата. Има една реклама, тя не е телевизионна и за съжаление не мога да ви я пусна, но мога да ви я разкажа. Става въпрос за кошчета за буклук, които са на плажа и на кошчето пише: моля, пазете плажа красив. А отдолу има телефон на фитнес зала. Ето такива прости, в хубавия смисъл на думата неща, направо ме се сипват от удоволствие. Сега ще ви пусна малко такива реклами. Първата е за фитнес и няма как да не ви хареса.
Влез във форма. Компания Атлетика. Клуб за здраве и добра кондиция. От Чероки. Повече за рекламата, а и за самото предаване може да научите не от съседката, а от нашия сайт reklamnapauza.com. Там има както клиповете в класацията, така и новите ни предложения. Плюс още реклами и разни интересни неща, които ще разберете на място. Иначе до нашата класация има още време, което ще заредим с няколко добри клипа. Сред тях е може би и най-яката реклама на кола, която съм виждала в последно време. Презервативи Дюрекс Парформа забавят вашият оргазъм. Фиат Палио. Не можеш да останеш безразличен. Силата на мелодията. Станция за даунлоуд за мелодии за телефони. Сега, ако имаше такъв пилон в студиото, и аз щях да се развъртя. Макар че не мога да разбера какво толкова мъжете им харесват на танцорките на пилон. Повярвайте ми, за много малко от въртящите се на пилон момичета, това е било детска мечта. Сигурно, когато са били малки, са искали да станат медицински сестри или просто майки. Да ви кажа честно, вече си мисля за морето и понеже искам да си помисля малко повече за него, пускам ви следващите клипове. Why do birds appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Why do stars fall down every time you walk by? They long to be close to you. Собственикът на новия Volkswagen Gol да премести колата, защото е блокирал изхода. Добре дошли в семейството. Volkswagen Golf. Страхотно! Ето, заповядайте. Благодаря ви, господин. Благодаря. Ваканциите могат да бъдат скъпи. За да те боли по-малко, с нас може да летите до щатите на цени от 249 паунда. Ние сме United.
След всички реклами, които видяхме, дойде време и за социалния ни клип. Преди да ви го пусна, само ще ви кажа нещо. Лично на мен ми е трудно да се сетя за по-нелепа и в същото време по-ужасна смърт от тази, причинена при катастрофа. Излизаш, всичко е наред и става белята. Гледам ги, понеже сега хората почнаха да пътуват към морето, натискат газта като за последно. Поне вие, след като гледате предаването и харесвате рекламите, което ме кара да ви приемам за интелигентни хора, поне вие проявете мисъл и не рискувайте. Не карайте пиян. Всяка трета жертва на катастрофа е свързана с консумация на алкохол. Сигурно ви стана доста гадно и неприятно. Така е, но това е начин на хората да бъдат накарани да се замислят. Не забравяйте клипа, който видяхте преди малко. А сега преминаваме на нещо наистина много по-развлекателно, а именно класацията на рекламна пауза. Освен в предаването, може да я видите и в интернет на адреса reklamnapauza.com. Там има и една игра с въпроси, не е зле да се пробвате. Гласувайте за тази реклама, която най-много ви харесва, независимо дали тя вече е в класацията или попада сред новите ни предложения. Значи, сега започваме класацията по установения ред. Първо са рекламите, които вече са вътре в класацията и след това новите предложения. Здрасти. Ще спрем ли? Изчакай ме за минутка. Не устоим свеж дъх. Нарушители! Съжалявам! Хванете ги! Хванете ги! Добрият партньор е задължителен. Най-добрият партньор в управлението на финансови средства. Secador, Argentinado, Peru. Tutiagmar, Teremuraya, cha-cha-cha. Teremuraya, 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 cha-cha. Що даше долом, що даше ритмуш, Теремурая, ча-ча. Не се самозабравяй. Новото Яко Поло. Новият Терано. Сега с 154 конски сили. Нисан променя очакванията.
way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Понеже никога не знаеш кога. Дезодорант Линкс работи 24 часа на ден. Новият Фиат Палио. Не можеш да останеш безразличен. Времето ни изтече бързо като среща между любовници. Това е за тази събота от рекламна пауза. Малко забавление, както сами виждате, няма да ви навредят. Аз съм София, казвам ви чао и до другата събота. Това е от мен, а от вас какво е? Не знам. Аха, тук ги обърках. Да се обърках. Като през ръце. Не го видя. Какво? Може би не ти се разбира начина, по който е написано. Да я знам. Не, да. Сега ще ни... Ей, така се прави.